Здравейте! Темата на този филм за обучение е вход, изход, забравена парола. Формата за вход в системата се намира в горния десен край на страницата. Факултетният ви номер е вашето потребителско име. След внимателно въвеждане на паролата, кликате върху бутона Вход и след кратко пренасочване, вашият личен профил е вече достъпен. След приключване на работа, излизането от профила се осъществява чрез бутона Излез в горния десен ъгъл на страницата. В случай, че забравите паролата си, от линка Забравена парола под формата можете да поискате нова парола чрез посочения в профила имейл.